Спасибо.
por el consigo de Се бутне в нещо. Хайде е. Мързили го. Къде изчезна оная риба? Едно е на нека. Ти е па този пасаж само се движи напред-назад. Виж как без почти никакви усилия си се движи. Е, това ли е? Не, това е хубаво. Виж това по-голямо е.
Това са някакви фотографии. Да, но та е такава клопка. С оранжевите точки. Но, тя се е заробила. Така се защитават от врагове. Виж, че се е сляла в пясъка, да не я видят. И там има още една заробена. Olha tão giro aquele peixe. Parece as quilos. Olha ali aquele. Те са и такова, и плуват, и са слъкаво, и такива въздушни. Ай, викни, бе. Не, маши ли? Да подскочи. Това е жълтото мърда. Ползи. Това е голямата кула, да е спеши.